Здравейте хора, аз съм Касмастър, а това е първи епизод от поредицата ми на как се прави. И в този епизод ще ви покажа как да си промените курсора на мишката. Надявам се да ви помогна, да помогна на някой. И така да си промените курсора. Цъкате в старт менюто. После от дясно цъкате контролен панел. И ще ви излезнат тези разни такива работи. Търсите мишка на икон, където пише мишка. Е изобразена мишка. Тя е в първата редичка от най-ляво. Ето е мишката. Цъкате. Това може да го затворите. Тук ще ви излезе бутони. Цъкате на показалци. И тук имате най-различни неща. Но цъкате първото и си избирате какъв курсор искате да ви е на вас. Аз по принцип съм фен на този курсор. Цъкате върху избраният от вас курсор. Сега цъкате приложи и окей. И ето ви го курсора. Така може да справите с тия курсори на задачата и такива неща. Надявам се да съм ви помогнал. Не забравяйте да харесате. Ако ви е харесал клипа, може да направя още такива епизоди на как се прави. Сега, харесайте, абонирайте се, коментирайте и чао!